В Екстрес Фишинг какви риби започнахме да ловим? Как така се пука, бе, човек? Аз си нося памперс. Е, това нещо тук, не знам дали се вижда, ама почти влиза запалката вътре. Здравейте, приятели! Намираме се на язовир Голям Беглик. Датата е 12 февруари и по покана на Чичо Коце, който помните от видеото ми предния път, днес ще практикуваме подледен риболов. Искам да кажа на всички в това видео, че аз за пръв път успях и се пристраших да стъпа на леда. Тук за така ми в това видео няма да мога да ви дам някаква пълна и голяма информация, тъй като това е тъмна Индия за мен. Мога да кажа, че когато тръгнете на риболов на дупка, така наречения риболов на дупка, ви е необходим ледобур, необходими са ви топли бутуши, дебели дрехи и не на последно място аз съм го приготвил в себе си. Това е нещо много специално, памперс. Чичо Коце ме оборудва с една ретро въдичка. Нямам идея как се сглобява и как се прави, но малко по-късно в това видео той ще покаже нещата как се случват. Ако междувременно за първ път попадате в каналът ми, аз съм Любо. Вие се намирате в Екстрес Фишинг. Това е канал за риболов, екстремни приключения и среща с добри приятели. Сега ни пожелайте късмет, ударете един палец нагоре, ако харесвате нещата, които правя. А сега да започваме и нашия риболов. Аз не знам дали нещата се случват така, както трябва да се случват. Всъщност нямам идея какво точно трябва да се случи, когато ти кълве. Тук ще се уповавам на късмет. Ами, сега чакаме да ни клъвне. И като го пусна сега, де-факто като сгубим въдицата, това нещо като го пусна в дупката, трябва да падне на дъното. Трябва да падне на дъното. И лекичко да повдигам. А как усещам, че ми кълве? И тя се коти стила. Тя започва да си играе. Така е огъната, Да. като такова изправя се кола на дъното. Като падне на дъното, това нещо се изправя. Да. Кевока се кевок. изправя. Така. Айде, десте. Чудесно. Това са ми червейчетата, не знам дали се вижда на видеото. Ще закача двечки от това нещо. А това тук е така наречената мурмишка. Тя може би също както макарата е на около 700 години. Аз съм готов. Просто дойдох тук. Е, този страхотен сладур се хвана на мурмишката. Видяхте, хванахме и първият си костур на мурмишка с бяло червейче. Ако харесвате това, което правя, ударете един палец, абонирайте се, ако не сте го направили посредством subscribe бутона долу под видеото. А аз леда се топи, е много зловещо, наистина. Звука е отвратителен. Ще се постаря, разбира се, в това видео да уловя още някакви риби. Останете до края на видеото, за да видите какво се случи и по-натам. Втора рибка. Този път едно наистина прозрачно костурче. Пак костур, да. Прозрачно костурче, вижте колко е голямо. Сами може да видите големината на тигърчето, на този раиран бандит, който се е закачил доста отвратително. Ето го. Това е костурчето, което се хвана на мурмишката, да му погалим коремчето. Твърде му е студенко. Сега ще направя следното нещо, ще го оставя ето тук. Ей тук. Айде, ориентирай се, приятелче. Хоп. До нови срещи.
Време е за смяна на местоположението, направих втора дупка. Сега ще видим тук дали нещо ще хванем. Всъщност не знам каква е дълбочината под мен, но вероятно е страшно топло и леда се топи. Чувството да слушаш леда, как се топи около тебе е невероятно. Сигурен съм, че ако играта приключи, ще бъде доста болезнено. Ето Чичо се разписа Ай, готово. поредното костурче на неговата дупка. Ами, палец нагоре, надолу, както душа ви сака. Ние ловим риби все пак на лед. Чувствам се като истински руснак в Сибир. Ледът там може би не гърми така, не създава някакъв дискомфорт на нервната им система, както тук, но здраве дай! Продължаваме напред. Пореден гол. Този път малко по-бавно излиза, по-тромаво. Предполагам, че е някакъв по-хубав костур. Така има някакъв напън. Има някаква игра. Охо, виж каква хубава червеноперка измъкнахме. Вече ловим ето такива риби. Малка дупката, ако беше по-голяма, ще го фърля дупката вече. Ето това са рибите, които ловим в Екстрес Фишинг, червеноперка. Тук-що Чичо Коце каза, че дупката е прекалено малка. Ние съм щял да падна вътре, тъй като откакто сме пристигнали, аз съм единствения. Това, разбира се, е късмета на начинаещия. Това не го отричам. Но все пак съм единствения, който хвана риба. Затова един палец нагоре, пожелайте ми късмет, продължаваме напред. Гол номер 3, скъпи приятели. Това така излиза малко по-тегаво. Тресе, опитва се да се бори. Сега ще видим какво сме направили. Ау! Вижте къде съм е уловил. За опашката, брат. Това искам да се види. Това е гол номер 4 или 5. Рибата рязко отказа да взима. Не знам защо така тук се случи, така че се хвана. Охо, това е доста едра и добра риба. Хората, които ме поканиха на този риболов, така да се каже домакините, казаха, че това ще бъде пръв и последен път, в който ме забират. Не знам на какво се дължи това нещо, тази агресия. Едно красиво червено перче за пореден път. Айде, отивай си в дупката. Преместихме се на следващото място, скъпи приятели, и веднага последва удар. Още една червеноперка. Вижте в Екстрес Фишинг какви риби започнахме да ловим. Ами така, скъпи приятели, точно така протича нашият риболов. Ловя с въдичка, която е набор на Сталин. Макарата може би на Николай Тесла. Марката, сега ще кажа и марката. Орион. Но е толкова старо, че се е изтрило нататък. Знам, че пише Орион на български. Нали, може да си направите сами изводите с каква макара лова. И въпреки всичко, хванах повече риби от колегите. Какво е важно да знаем за този риболов? За този риболов на първо място е много важно да сте добре екипирани. Отде грееше слънце, беше много приятно времето, сега вече температурите рязко паднаха. Ползваме ето тези бутуши, които ще видите в ъгъла на екрана. В комплект с ето тези чорапи, които ще видите също в ъгъла на екрана. Якито няма да го коментирам.
панталона също. Каквото имате под ръка, добре е да го вземете с вас. Възможно най-топлите си дрехи, защото това става просто за доста часове, които стоите на едно място. Особено важно е краката ви да бъдат на топло и на сухо, тъй като оттам, когато на човек му е студено на краката, знаете, че му е студено на цялото тяло. Днес какво се случи? Случи се следното. Пристигнахме тук, направихме няколко дупки. На първата и втората не можахме да хванем нищо. На третата дупка, като пробих, хванах едно костурче. След това хванах още едно мъничко, половин костурче, така да се каже. То беше прозрачно, разбира се. И след това започнаха да кълват платика след платика, коя от коя след по-голяма и по-голяма. Всъщност аз не знам това видео как да го кръста, дали да го кръста зимни платики на подледен риболов на дупка или всъщност риболов на дупка. Благодаря за тези, които се абонираха, за тези, които станаха част от голямото ми семейство Express Fishing. Може да пишете като коментар предложение къде да отида следващия път, какъв риболов да покажа. И разбира се, ако някой желае, може да напише и да се свърши с мен във Facebook страницата Express Fishing. Ако за първ път попадате на канала, може да натиснете subscribe бутона отдолу под видеото, да чукнете камбанката, за да получавате известия, когато кача нови видеа. Благодаря ви, че останахте до края и изгледахте това видео. До скоро и до нови срещи!